Мислите ли, че това е напълно достатъчно? Ако ние успеем да осъзнаем истинският смисъл на това, ще бъдем и справедливи един към друг. Ще обсъждаме праведно един към друг. И всичко ще си дойде на мястото. Защото на това ни учи Бог. На това ни учи Бог. Стига сме гледали грешката, нека да гледаме личността. Защото Бог е сърцевет и гледа личността и е готов винаги да помогне. Това става само от любов. Благодаря ти, Ризо. Благодаря много на моите братя за това, че разгледахме урока много високо ниво. Вижте, любовта и справедливостта, те са непроменими. Това е непроменимия характер на Бог. Всичко е за човека. Тази любов и тази справедливост защитават човека. Когато човек се грешава, Бог застава и го прегръща със своята любов. И справедливостта се проявява пред него. И тази справедливост му посочва: греховете ви ме отделят от вас. Исаия, 59 глава, и се казва. Затова, нека от тук нататък да осъзнаем, че Бог е милостив, милостта му трае до века в нас, любовта му ни защитава и справедливостта също не защитава. Когато ще дойде денът на съда, Господ знае как и по какъв начин да съди. Ние да не бъдем съдници на нашите братия и сестри. Нека си подадем ръка. Това ни учи Господ. Михей, 6 глава, 8 стих ни казва: ето, това е, което мога да направиш, да покажеш милост към всеки един. Това Бог не учи днес. Нека Господ да не благослови. Да осъзнаем всичко това, което прави за нас Бог, и да го ценим и да го предадем навън. Амин. Да бъдем честни хора днес, за да получим справедлива мярка, да бъдем по-добри, по-бавно да се гневи. Господа не благослови да ни помогне. Нека благодарим на моите братия, благодарим и на нашите братя на църквата, на всички участници. Наистина Бог ни обича и желая нашето добро. Сега ще помоля нашите братя от апаратата за една песен. През това време дяконите да минат за нашите дарбички и да се оправим вън. Основата на всичко стои любовта.